Сега отиваме към Плевен. Десетки излизат на протест пред съда в града. Днес е насрочено заседание на съда срещу млад мъж, който е обвинен в опит за убийство, а защитата му твърди, че е невинен и е бил в условията на неизбежна самоотбрана. В този час се събират близки на обвинения, който повече от година лежи в ареста. Подробностите сега на живо. А при Мартин ли отиваме? Да, Мартин Георгиев. Добро утро, Марти. Добро утро. Пред съда в Плевен около 200 души са събрали с плакати и виждате енергията на хората от Плевен и региона. Васил Кочев е човека, който е в ареста вече година и два месеца. Адвокат Невелин Маринов е неговият защитник, който е тук, заедно с Димитър Марковски, който се очаква да пристигне след малко. Какво става с този казус? Защо е толкова странен? Неизбежна самоотбрана? Защо един човек е в ареста за това, че е порязал някой? Значи, за това трябва да попитаме съда първо. Касае се за повдигнато обвинение за тежко умишлено престъпление и опит за убийство. Но в конкретния случай се касае след изслушване на съдебно и приета вече съдебно-медицинска експертиза. Имаме подкожно раняване, което е по 2 см, което практиката на съдилищата и на ВКС е категорично, че се касае за средна телесна повреда. Дайте да обясним. Преди една година става някакъв бой пред някаква дискотека. Да, точно така. Баско е викнат там случайно, без да познава хората, без да има отношение с тях. И тук вече става едно сплещане между две групи, като в едната група е един от шефовете, една охранителна фирма. И за мен, аз го изкоментирах в една от мерките, че по-скоро може би става и въпрос за борба между охранителите, именно за територия. Сега как се случват тук на след нещата, те първо ще разберем, фирмата вече не охранява обекта, където е станало. Добре, пострада ли е? Бил ли е в болница? Имало ли опасност за живота? Какво е него състояние в момента? Пострадали е жив и здрав. Те са двама пострадали. Тук е проблема, че всичките са спортисти. Ини спортисти отиват в една дискотека. В един момент ние разбрахме, че те дори не са консумирали по една бира, която няма как да бъде. И то професионално. Това момче Васко сбива, отбранява се порядно. Не го познава, случайно става, има наръчкане, което е подкожно по 2 см, контролира нас, дори бих казал след разговор с него. И тук в един момент, понеже аз най-вече заради етноса, който той е фигурата. Това щях да питам. Виждаме етноса на тези хора. Тук съзирате ли някаква такава етническа нетърпимост? Имам го това. Аз по-скоро го видях в последната мярка за изискане, неговата мярка за изменение за по-лека да бъде такава. Интересно, че съдебният състав с заседателите бяха категорични, че са категорични, той не трябва да бъде пуснат. А няма пречка той да бъде задържан. Чисто съдебно минало, да, сега, значи, може би е криминално проявен. Е криминално проявен, но реабилитиран, който него до сега в момента е изчистено и се води неосъждан. То това е, което е в проблема. Значи, ако беше друг, от друга форма, може би ще бъде пуснат. Но все пак тук е интересен ли опитан и другия казус, че същия този казус го имаше на съдебния изпита за съдии. Казусът беше подобен, но от хората кандидати за съдии. Те подобен казус се дава на съдии да ги изпитват, така ли? Да станат съдии, миракли съдии. А, подобен казус. Подобен, същия бих казал. И как е решен в изпита? Голяма част от кандидатите за съдии са били изпокъсани, именно че не се касае опит за убийство, а за средна телесна повреда. И това е факт. Ние те първо ще запознаем съда именно с този казус. Ще го внесем за негова информация. Но хух. Тук проблема съзирате ли това, че може би някой си оправя статистиката, да кажете един стои постоянно в ареста, от етноса хванахме го, решихме случая с един побой? По-лесно е да бъде задържан, да не бъде и за съда, и за прокуратурите, и за всички един човек да бъде задържан. А какво ще случи по-нататък, тях не ги интересува. Аз исках друго да кажа. Тук лошо е, че нямаме уеднакняване на съдебната практика. Нямаме нещо, което да бъде следено в по-горните съдилища, какво се случва. Това е момент. Моята практика показва, че над една година се пускат, колкото и да е тежко, нали, щом няма убийство, очевидно тук няма. Тук какво нямаме, става? Тук нямаме срок. Тук нямаме срок, кога може да бъде пуснат. Това, когато съда реши, и на горна инстанция вече също седи, нали, по-висок, високостоящи, може да преценят, но на този етап ние считаме с колегата Марковски, че неговата кауза е обречена, лежи в ареста за средна телесна повреда, неосъждано, реабилитирано лице, и аз очаквам, че ще получи висока присъда. Странен казус, по който изпитват съдии. Тук са роднините обаче на Васко Кочев. Какво искате да кажете на обществото? Защо толкова много хора сте тук? Еми, ние сме се събрали да кажем на обществото, че искаме само справедливост и свобода.
защото няма убийство, не е направил убийство. Той, ако искал да го уби, щял да го надупчи няколко пъти. Той искал просто да се отбрани и да бяга, да се прибира, че те бяха много. Това е. Вие, неговата майка, за финал какво искате да кажете? Ами искам на сина ми свобода, защото е невинен. Той да се спасява, замина, влезе, те го заграбиха и той тая ножка се използва постоянно в джоба, де си яде, с нея де пътува. И съм му го задраскал, няма опасно за живота, няма нищо. Разбрах. Добре. И протеста остава тук, делото и заседанието, поредното заседание е в 10 часа в съда в Плевен. Какво ще искате за финал само да кажете днес? Да има справедлив процес, който е хубаво да бъде уеднаквен със съдебната практика в цялата страна. Да. Казус, по който изпитват съди, на който са късани много съди, така защитата на Васил Кочев, един млад мъж, който стои в ареста години 2 месеца, коментира този странен случай. Георгия, благодарим ти. Казус, който ще продължаваме да следим. Марти, благодарим ти. Сега към един сигнал,